Искам този поздрав да звучи специално за двама братя, за най-силните, най-верните, с най-голямото сърце, за Ами и Тани, истински братя, винаги заедно. Нека да са живи и здрави, с уважение от всички близки. За нас чувате да говорите, бързо никой не забравяте. Всичко сами постигнахме, сами се издигнахме до върха и ни завиждате. Брат до брат са винаги, сърцата им са силни и добри. Ами и Тани показаха, на всички доказаха, че силата е в честта и в кръвта. Те обичат си живота, добре се чувстват всеки ден. На приятелите верни пожелават добър ден. Пари си имат, коли си имат, от нищо нямат нужда в този свят. Имат семейство, сила и чест и най-добрия живот напред. За нас чувате да говорите, бързо никой не забравяте. Всичко сами постигнахме, сами се издигнахме до върха и ни завиждате. Брат до брат са винаги, сърцата им са силни и добри. Ами и Тани показаха, на всички доказаха, че силата е в честта и в кръвта. Те обичат си живота, добре се чувстват всеки ден. На приятелите верни пожелават добър ден. Пари си имат, коли си имат, от нищо нямат нужда в този свят. Имат семейство, сила и чест и най-добрия живот напред.